Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа пътя за училище. И тръгвам. Аз преди малко станах, оправих се и тръгвам. И хора, много се извинявам, че не съм качвал от много време видеа. Абонирайте се за канала все пак. И така. Тръгвам за Даскало, ето го пътя. Ако някой не го знаете. Така не може с кола додолу. Много ме болят краката. Тук от центъра, знаете ли колко е? Аз съм чао! Да не казвам къде. Майко. И много се така извинявам, пак ви казвам. Защото нямахме време, имахме много работа. Също така давайте идеи, защото аз когато съм свободен мога. Понякога, когато съм свободен, чудо се каква идея да направя, каква и сега си измислих тази, например. Ама и вие таковете. Бах му кучето малкото. Бега такова, абе, бегай! Какъв малък маник. Айва се. И тръгваме до Даскало. Ако куче ми начин, бе. Ето се. Сега ще ви покажа детската градина, защото минавам през нея. Але, хора. Студено да е. О, да еба, те кукушки ме плашиха. Само по едно време. О, коне! Коне, хора! Ей, хората и така се блъскат. Ето, виж сега къде са, един ще се застили отгоре, трябва в конета. Един с един мотор се е поломил в един кон. Ето е детската, ако я виждате. Ей ги и конете, само да не ма ритнат, ще мина през тях. Бррр! Айде бе! Глед камък, глед, че ги шимна и с един камък. Бррр! Аре, махайте са, че ма аз не шимна. Абе! Ма то 4 коня ли са? Бррр! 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 О, вижте какво конче, хора! Вижте там какво конче! Бррр! Хайде колко часа съм. И 50. Аре, бррр! Аре! Ба, аз до училище колко неща видях. Ама виж какво шара на конче. Мале, и още коне. Там горе. Много като тръгна вече за училище, знаеш ли от какво ме е страх? От тази къща. Ама там някой се използва. Тръгна. И така. Има и две страни от детската. Тук отгоре може, тук отдолу, сега ще ви покажа също и откъде можете пак да влизате. И така. Това нещо видях. Ето и на след училище пак ще качвам видео, много ясно. Ще вкачвам и втора част. Че ми се отвъртаха обувките. Ето го кладенец. Той още малко ще се срути. Ей го и тайния ход на детската също. Той не е таен, де. Всички го знаят.
тук живее дядо ми. Дете с Мерседеса. Не, аз закъснея. Ой, в 7 тръгвам, а то е 6:52. Ама аз съм вече близо до центъра, ето вижте. Съм близо до центъра. Така че няма се притеснявам, показах ви много неща. И да, това е от мене. До вечера ще чакате втора част, как се идвам от училище. Това е от мен. Чао!